я такова фокусирам да набира. Тя набира бързо. И там четвърта върви свала на 40 км на четвърта и ще набира Волана по-запад. много леки чеки обаче. Просто не е истина. Предницата не е пипана. Волана е... Аз Това е съм буквално... вземал такова, ама всяка пролет есен гресирам. Всяка пролет есен гресирам. Нема да агресираш и нема разбиване, нема нищо. Предницата не е пипана въобще на реглаж да оди. Въобще не е одила. Много лек. Много лек. Ама гресира ми всичко. Сега върви на четвърта като... Селото, че оттатък, знаеш как извършат тук, карат, като мине сам и стигне 80 км. Тук е село, бе, карайте бавно, бе. Не и това мангалка ще праснеш, бе, праснеш и да. Тук сега на стопа като спреш и ще се ходиш. Спири на стопа, спири не дей така. Някъде по-надолу може ли да... Още малко да... Някъде дек тия сега тук и това, кари тук нататък. Тия сега... Чакай, че то отзе нагоре, ще удари. Тия въобще не... Това не е народ вече за мене. Трябва строги санкции, карат и с това като луди, сега е тук 40 км, тия карат 80-90 км. Толкова лек волан не си виждал. Децата тук е много опасно. Тия деца е много опасно тук, ама няма как. Тук е широко, може да обърнеш и имаме и там той като продължава надолу, ама тук има место. Може още пуски напред и... трудно ти е за скорост, ама така е. Не, просто по-лекичко ги... И аз като слеех от рейса и като и закачих, знаеш колко метър си не? Като закачих. Все едно, че карам детска играчка. Аз иначе съм с камиончия, самосвал карам. Това работа. Къп камион. И леко. От тия големи. 4-ос. Нема да бързаш, да ти дам акъл от мене. Нема да караш бързи, да се фукаш пред хора, че караш да. Че ти караш кротко, бавно, така тук 40-40. Никога. Аз съм 35 години на волан, нямам един акт за нарушение. Един акт. А имам акт с рейса, защото бе качил повече хора. Карат това. А за нарушение никога акт нямам. За превишена скорост или за еди коси. Тук карат бързо и това. Тесно е тук и е опасно. Тук е нагоре. На втора си мине. По-долу. Давай. И тя е... Понеже е паветата много блъска заради това. А не заради това. Да, дойдох, тук сега сме на проба. Добре, айде. Тук на къде биш? Тук надолу. Ама ще изключиш от скорост и ще държиш на педал без да такова. Тя е широка, трябва тук да не удариш в това. Тъй като, така. Пушки надолу, не бойся. Само от към тебе гледай и тук мисля, че няма да качи, ама още не там. Пускай. Тук ще мине, дави едната. А там. Да подприя тук и
Ну, ти спри. Достатъчно. Добре. Ръчната държи.